В днешното видео ще ви представим случай на букална захапка при 56 годишна пациентка, излекувана от доктор Галин Гаврилов за 9 месеца. Букалната оклузия е вид кръстосна захапка, при която палатиналната повърхност на горните молари е в контакт с вестибуларната на долните, вследствие на наклоняване на горните молари навън или на долните съответно навътре. Нека проследим как протича едно подобно лечение. На ортопантомографията можем да видим редуциране на коста, което въпреки възрастта на пациентката не е генерализирано, а налично само в областта на моларите. То е резултат на тяхното прорастване поради липсата на нормалния им контакт. За щастие няма налична симптоматика от страна на темпоромандибуларните стави. Пациентката е с травматична дълбока захапка във фронталния участък и диастема. През април 2012 година са залепени горни и долни брекети, заедно с повдигане на захапката от срещуположната страна на букалната оклузия. Можем да проследим коригирането на букалната оклузия за 2 месеца с помощта на палатинално поставен минивинт и кръстосен ластик. Допълнителен ефект е екструдирането на моларите, което подпомага корекцията на дълбоката захапка във фронта. 4 месеца след началото на лечението се премахва повдигането вляво до нормална височина на оклузията. Следва стрипинг в долна зъбна дъга поради струпването на фронталните зъби и за затваряне на разстоянията и диастемата са включени и гумени вериги. През ноември 2012 г. брекетите са свалени и са поставени фиксирани ретайнери. На фронтални снимки 10 години след края на лечението се вижда прогресът на гингивалната рецесия на левия централен резец, който е резултат от твист ефект при частично отлепване на фиксирания ретайнер. На десните снимки можем да наблюдаваме прорастването на моларите в букална оклузия, както и бързият ефект от кръстосания ластик към костна опора. Екструдирането на моларите, както и повдигането отляво подпомагат корекцията и на травматичната дълбока оклузия. Редуцирането на повдигането води и до предна ротация на долната челюст. На левите снимки е демонстрирана височината, необходима за дезартикулиране и корекция на кръстосането от дясно. Можем да видим и възстановяването на абразираните леви молари до нормална височина на оклузията, както и стабилността и 10 години след края на лечението. На суперимпозирането на телерентгенографиите можем да проследим как по-голямата лицева височина променя позицията на долната челюст и профил. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако намирате този тип съдържание за интересно и полезно, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал.